Отиваме все по-надълбоко в това, за което си говориме. Така, нека да четеме. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. За кои заповеди става въпрос? И какво точно има в предвид Исус? Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Или това, което Исус казва, е, че тия, които дойдат при Него с цялото си сърце и предадат себе си на Него с цялото си сърце и повярват в Него и Го възлюбят с цялото си сърце и поискат Той да ги спаси и да ги направи Божи деца, те всъщност Го любят. И като Го любят, те ще бъдат новородени. На тях Бог ще им даде сърца, които ще пазят или по-точно ще бъдат способни да пазят Неговите заповеди. Те ще бъдат направени нови създания, пазещи Неговото учение, обичащи с Неговата любов и пазещи Неговите заповеди. За кои заповеди става въпрос? В 13 глава ние четеме как Исус изми нозете на своите ученици и каза, след като приключи с това, каза: Вие ме наричате учител и Господ и добре казвате, защото съм такъв. И тъй, ако аз Господ и учител ви умих нозете, той вие сте длъжни един на друг да миете нозете, защото ви дадох пример да правите и вие, както аз направих на вас. Истина ви казвам, слугата не е по-горен от господаря си, нито пратеника по-горен от оня, който го изпратил. Ако знаете това, блажени сте, ако го извършвате. И в 34 стих на 13 глава той казва: Нова заповед ви давам. Да любите един друго, както аз ви възлюбих, така и вие да любите един друго. По това ще познаят всички, че сте мои ученици. Ако имате любов помежду си, нова заповед ви давам. Това са заповедите, за които Исус говори. Ако ме люби някой, той ще пази моите заповеди. Кой е този, който го люби? Този, който идва при него и го приема в своето сърце. Той го люби. И когато Бог ти даде новото сърце, това сърце люби Господа и люби и пази Неговото учение. Тогава, след като това се случи, Отец ще те възлюби и ще дойде в тебе и ще направи обиталище вътре в тебе. Който не ме люби, той не пази думите ми и учението, което слушате, не е мое, а на Отца, който ме е пратил. Тоест, който не обича Исус, той няма да дойде при Него, няма да пази Неговото учение, няма да получи сърце. Ново сърце от Бога и няма как да пази Неговата заповед да обича Бога и да обича ближния като себе си. Амин. Това е, за което говориме. Новия завет, новото създание в Исус. Бог да ви благослови.